Здравейте! Ви отново сте с часът на Нови пазар. Днес, 8 януари, в предаването ще видите 176 години от рождението на българския поет, публицист и революционер Христо Ботев. Йорданов ден в Шкорпиловци. И от ледените води на Антарктида кръста беше изваден. На 8 януари се празнува Денят на родилната помощ, известен още като Бабин ден. На 6 януари чествахме 176 години от рождението на българският поет, публицист и революционер Христо Ботев, който е патрон на читалището в Нови пазар. Неговата саможертва в името на България го превръща в национален герой, а стиховите и публицистиката, която оставя след себе си, дават основание на литератоведите да го нарекат геният на Възраждането. На 6 януари в 11 часа пред паметника на Христо Ботев бяха поднесени венци и цветя от кмета на община Нови пазар, господин Георги Георгиев, заместник кметът господин Аян Мехмет и председателят на Общински съвет господин Иван Ганчев. Шестия ден на годината е празникът Богоявление или също познат като Кръщение Господно и Йорданов ден в България. Според православния календар, празникът Йорданов ден ознаменува кръщението на Исус Христос от Йоан Кръстител в река Йордан. В момента на кръщението небето се отваря и Светия Дух слиза върху Христос във вид на гълъб, а от небето се разнася глас: „Този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение“. В почти всички населени места в България се отбелязва този ден с хвърляне и спасяване на кръста, но тази година ще ви покажем ритуала в Шкорпиловци, любима лятна дестинация на много наши съграждани. След ритуал, отслужен от отец Стефан и хвърляне на Светия кръст в студените морски води, 9 младежа се хвърлиха за дървения символ, който вещае здраве, късмет и благополучие. Казвам се Кристина Кръстева, секретар съм на Народно читалище Пробуда, сел Шкорпиловци, 1962. Тази година имаме доста голям интерес към празника Йорданов ден. Други години сме имали по 3-4 участници. Винаги се е провеждал, когато има желаящи реално. Тази година се радваме, за сега, към момента имаме записани 8 участника, като са в диапазон от години от 16 до 41 години, от Шкорпиловци представители, от Варна, от Долни Чифлик, за което много се радвам. След малко ще започне самата литургия, самото хвърляне на кръста, отец, който сме поканили. Бог да благослови всички православни християни, които празнуват в този ден, всички йордановци, йорданки и всички наши домове челят и нашата хубава родина. Бог да благослови. Являйся, Христе Боже, и мир, просвещай, слава Просто поддържам чао. Да, добре. А къде учиш? В ПГ Василевски Варна. Да, добре. Може ли само да се представите? Да, разбира се. Самуил Киров се казва. Откъде? От село Шкорпиловци. Скачане за Светия кръст в ледени води се състоя и край Южния полюс. Старши лейтенант Станислав Стефанов, на длъжност офицер по ремонт и поддръжка в сектор технически на НИК 421, извади кръста на Антарктида. По традиция на Богоявление се хвърля кръст в ледените води на река или друг водоем и младите мъже се пускат да го хванат. Мъжът, който улови кръста, ще бъде здрав и щастлив през цялата година. На 8 януари се празнува Денят на родилната помощ, известен още като Бабин ден. По стар стил празникът е на 21 януари, но по нов на 8 януари.
Бабин ден е един от големите народни женски празници, посветен на бабите, жените, които помагали при раждане на младите булки и невести, които са раждали. Обредността през този ден е подчинена главно на желанието да се засвидетелстват почет и уважение към възрастните жени, които са бабували на родилките. Този празник е езически и идва от далечните праславянски времена, но се е запазил и по време на Възраждането и е бил изключително почитан. Днес Бабин ден губи доста от обредните си обичаи, но пък се празнува от по-възрастните и е свързан с много смях и веселие. В Новопазарско празника продължава да се отбелязва по стар стил на 21 януари. Няма по-важна и благородна кауза от тази да помагаш да се роди живот. Акушерката подава ръка на всяка нова чиста душичка, която започва своя земен път. Тя напътства и подкрепя родилката, за да бъде мисията й успешна. Ето защо заслужава нейния живот да бъде изпълнен с любов, признателност и уважение, защото работата й е наистина забележителна. Честит бабин ден на всички акушерки, а на милите баби желаем силни прегръдки от любимите им внуци, много здраве и забавление за душата. Бъдете най-прекрасните баби на света, които глезят внуците си, дават им своята нежност и грижа, учат ги на цялата мъдрост на живота. Нека вашите внуци да ви обичат и винаги да са радост за сърцето ви. С това се разделяме. Бъдете с нас и предаването "Часът на Нови пазар".